Сложна зимна обстановка в област Добрич, снегът се усилва и снегопочистващите фирми не могат да работят. Динамична е обстановката и данните се променят. Да не се предприема движение с моторни превозни средства, съветват от областно пътно управление. Има образувана опашка на кръговото за Силистра, видяйки пътни. Непроходими са пътищата в община Добричка, Полковник, Иваново, Самуилово, Ведрина и още 9 села. Алцек, Воднянци, Дряновец, Енево, Вратарите, Разклон Златия и Ловченци. В община Тервел непроходими са междуселските пътища Гуслар, Полковник Савово, Нова Камена, Честеменско и Бонево. Без ток са 2 села в Тервелско, Бонево и Зърнево и 6 села в община Добричка. Царевец, Генерал Колево, частично Паскалево, Ведрина, Подслон и Тянево. Там, където няма ток, спира и водата, предупреждават от областния съвет за сигурност. С огромни закъснения се движи ЖП транспорта в страната, информират от ЖП гара Добрич. С повече от 7 часа закъснява влакът Албена от София за Добрич. Вместо в 7.54 той се очаква на ЖП гара Добрич в 14.30 часа.